гласувахме 15 лева часова ставка. Вчера на отраслов съвет също обсъдихме алтернативите, и директорите, и другите социални партньори смятат, че в общия случай училищата са тези, които трябва да предложат компенсаторното обучение, а не децата да ходят в дистанционни центрове. Но въпреки това сме готови и с другата алтернатива, при която децата ще загубят връзката си с училището, но пък може да се организира пълноценно синхронно обучение. Т.е. по пълно разписание, въпреки че е много трудно това да се направи за раздел Б, В, там където часовете са различни, защото знаете, че всяко училище избира различни часове, има голямо многообразие на учебни планове и никото едно училище не може да получи, нито един дистанционен център не може да организира часове по абсолютно всички дисциплини, затова и не трябва да се губи взаимодействието на детето със собствените му учители в училище. Имате ли данни за други училища, в които има заразени служители и ученици, освен тези, които вече са обявени? Получихме данни за Стара Загора, един ученик в 11-ти клас, езиковата гимназия Румен Ролан. Постоянно идват данни, но другите мисля, че ги знаете. Аз мисля, че и за Стара Загора знаете, така че към момента нямаме данни. Пак ви казвам, чисто статистически, ако имаме по 200 заболели на ден, между 10 и 15 минимум ще бъдат ученици и учители, защото това е процент. Отчитайки, че учениците заболяват много по-малко, при допускането, че те заболяват три пъти по-малко, ще имаме поне 15 учители или ученици ежедневно.